Ние живеем в абсолютно погрешна представа за себе си, за мястото ни на този полуостров, за мястото ни в този континент и оттам идват и грешните ни решения. Какво всъщност следва? В кой свят живеем и ние? В 21 век, а изобщо в 22 ще го видим ли? И ще ви припомня дилемата на Тезей. За тези от вас, които в момента не се сещат, атиняните съхранявали кораба на Тезей много дълги години. Като естествено, това е кораб. Дъските гният. И те всяка изгнила дъска е подменяли. И така в продължение на десетилетия всъщност подменили абсолютно всички дъски. Съхранявали старите, но всъщност кораба вече бил с изцяло нов материал. От тогава възниква и въпросът, това същия кораб на Тезей. Тоест, това, че ще има хора, които ще се наричат българи след 50 години, означава ли, че те ще бъдат българи?